Михалта и други, се оказа, че аз открих там много приятели, а всъщност посоката, в която гледаме, е една, а това е Варна. Точно за това на тази пресконференция съм тук с част от приятелите, които всъщност застанаха и зад нас за местните избори. От лявата ми страна е господин Димитър Карлов, който е председател на Сдружение Патриот. Заедно с неговото сдружение, с генерал Янев и нашата структура Варна, ние подписахме една декларация за съвместна дейност. Но ще дам сега думата на него, за да каже малко повече за сдружението, за декларацията. Също така ще го помоля да представи господин Карагьозов, който ще бъде наш представител за кмет район Приморски. Господин Карагьозов, благодаря ви, уважаеми господин Драганов. За мен е чест и удоволствие да бъда отново тук, в тази зала на Радио Варна, тъй като за по-голяма част от вас е известно участието в политическите процеси, не само на нашия град, но и в национален мащаб. И днес тук съм в качеството на представляващ гражданско сдружение Патриот. Едно сдружение, което възникна преди повече от 10 години. В годините натрупа, би казал, една доста сериозна история, започвайки като партньор с Съюза на демократичните сили. През далечната 2012 година ние бяхме тези, които бяхме в основата на, на прераждането на Съюза на демократичните сили. Тогава заедно с Движение Гергьовден, с Обединени земеделци на госпожа Ставрева, господин Михризов, социал-демократите, рестартирахме Съюза на демократичните сили. Няколко години по-късно станахме партньор на Националния фонд за спасение на България. И ето днес отново влизаме в едно сдружение с политически субект. Политически субект, който отворил вратите си за граждани и мисля, че това е един пример за останалите партии, които в годините сякаш останаха глухи по отношение на това да чуят гласът на обикновения български граждани. Знаете, трудно е да се сформира един политически субект. Трябва доста хора да бъдат събрани в една подписка и така нататък. Просто е доста сложна и тегла процедурата. Така че гражданските сдружения, мисля, че са бъдещето, чрез което ще се формират политическите процеси в нашата държава. Тъй като на хората им омръзна от партии, знаете, партии има толкова много. И както и каза госпожа Стойнова, интересно ще бъде на изборите и има други фактори, които влияят на това. Кой да бъде големия кмет, кои да бъдат по-малките, имам предвид районните кметове и така нататък. Но те или иначе демократичният преход вече повече от 40 години ни поднасяше и разочарования и бих казал така удовлетворения в годините, но те или иначе сме изправени в ситуацията на политическа криза. Виждате едно правителство, което е, бих казал, недъгало. Много е порочно това определение, че уж няма коалиция, то де-факто има коалиция между два политически партньора в лицето на ГЕРБ и на ПП-ДСБ, които отричат себе си и показват някакъв антагонизъм помежду си, но видите ли, в името на националния интерес били обединили усилията си за това България да има правителство. Не на всяка цена. Тъй или иначе, събрали сме се тук да говорим за местните избори, които предстоят във Варна, които са изключително важни за развитието на нашия град, защото ние трябва да бъдем мъдри и да изберем хората, които са най-близко до нас. Хората, които говорят на нашия език. Хората, които не се нагърбват с някакви цели, които са нереалистични. Всеки един от нас, от вас, може да прецени, всеки един кандидат,
доколко напомпва или не общественото мнение с разни лозунги, поредните розови балони и така нататък. Политическа партия Български възход е излязла на тези избори с, бих казал, едни от най-достойните и сериозни кандидати. В повечето години аз съм работил с повечето колеги, тук присъстващи пред вас. Разбира се, с Пепи Николов, моите уважения към него. Имали сме съвместно участие в различни каузи, в различни казуси, които са касаели нашия град, горещи теми в него. Така че аз изключително съм удовлетворен и радостен от това, че политическа партия Български възход заложи на него като кандидат за кмет на Варна. И тук ще направя една препоръка към моите, към нашите съграждани и тези, които дойдат от други населени места, за да търсят по-добър живот за себе си и за своите деца тук във Варна, да изберат Пепи Николов, защото той е човек, който е дал всичко от себе си за всяка една кауза, която е бил ангажиран, която се е докоснал. И мисля, че примерите са толкова много и чисто в исторически план всеки един може да ги проследи. Сигурен съм, че в негово лице Варна ще намери най-добрия кмет до сега, който Варна е имала през новия демократичен преход. Така че, уважаеми съграждани, гласувайте на изборите, които предстоят в нашия град за кмета Петър Николов. Може би господин Драганов не уточни, че тук пред вас, освен двата субекта, имам предвид политическа партия Български възход, Сдружение Патриот, присъства и още една политическа партия. Да, аз ще дам думата и на колежката също да представи себе си, но искам да кажа нещо друго, което е свързано с декларацията, която подписахме на съдбоносната дата 6 септември. Не случайно, знаете 6 септември, какъв ден е и какво означава това за България. И тази декларация, която подписахме Сдружение Патриот с политическа партия Български възход, тя е дългосрочна. Тя не е само за тези избори. Тук, освен че програмно и идейно имаме абсолютно покритие, ние се събираме, за да продължим и да направим така, че този политически субект да бъде притегателен център за патриотично-консервативните сили, които са изключително важни за всяка една държава, която е член на Европейския съюз, пък и не само. Виждате, че крещящия национализъм не е толкова прият в обществото. Той не случайно хваща един малък диапазон от електоралната нагласа. Но във всеки един българин има патриотизъм. Ето този патриотизъм, модерен, консервативен, развит във времето, мисля, че това е определено бъдещето и посоката на политическите процеси в България. И именно за това ще работим ние всички събрани тук заедно. За да бъде политическа партия Български възход един обединител именно на тези консервативни, патриотични, родолюбиви структури, организации, партии и така нататък. Тук ще приключа, ще раздам на всеки един от вас едно представяне на господин Карагьозов на хартия, да го имате в вас. И също така ще ви дам и копия от декларацията, която подписахме с генерал Янев. Това, за което говорих, за партньорството между двата политически субекта, за да се запознаете в детайли и да не губим от времето на пресконференцията. Така че продължавам с основното и то е представянето на господин Илиян Карагьозов,
като кандидат за кмет на район Приморски. Район Приморски, знаете, това е най-големият район в цяла България. Изключително важен е за нас, варненци, защото в него са включени няколко квартала, много селищни образования, местности и така нататък. И е изключително важно кой ще бъде следващия кмет на този район, за да може районът да получи наистина едно подходящо, съвременно, модерно бъдещо развитие. Не си спомням до сега, от началото на 90-те години до сега, колко кметове имаше там. В началото бяха такива, които ги назначаваше Общинския съвет, след това станаха избираеми. Никой не е сложил някакъв траен отпечатък, с който той да се запомни. Може би някой ще ми подскаже от вас с някакъв пример, но лично аз не се сещам. Господин Илян Карагьозов е човек, който първо е мой стар съратник. Той е също член на Сдружението от самото създаване до ден днешен. Освен това, той е кореняк варненец, като мен, като нас, всички останали. И е свързан с район Приморски, с това, че той живее, откакто е роден в него и най-вече е познат в район на Виница. В този район, в годините, той е защитавал интересите на Виница, на хората, на кореното население на Виница, поставял много пъти проблемите, казусите, които следва да бъдат решавани там, както и през последните няколко години ги отстоявал и на съдебно ниво. Защото има заведени от него няколко дела. Разбира се, той ще каже малко повече подробности, може би, за това, с какво са били свързани, но определено това са дела, които са възоснова на нужда и необходимост за спешни и неотложни действия, които трябва да бъдат свършени или не са били свършени в този район на Варна. Господин Илян Карагьозов е добре познат на варненци, добре познат е на хората във Виница и тези, които живеят в район Приморски. Още повече, неговата работа от повече от 10 години, да не кажа и 15, е свързана с обществената дейност. Той е един от корифеите по изборно право в Варна. Дълги години е бил член на Общинска районна избирателна комисия, заместник-председател, секретар, минал е през абсолютно всички нива на тази комисия и няма нещо в изборното право, което да е скрито от него. Трябва да ви кажа, че може би в нашия град са хората толкова малко, че едва ли ще съберете на пръстите на едната ръка, които са компетентни на това ниво, на което е господин Карагьозов. 4 години господин Илян Карагьозов беше заместник областен управител на Варненска област. За тези 4 години той проведе десетки инициативи, за което е награждаван включително от различни администрации, институции и така нататък. Разбира се, това са неща, с които пожелавам на всеки един, който е на такава длъжност, един ден да се похвали. Защото мнозина са тези, които се умяват и успяват за такъв кратък период да реализират толкова много цели и постижения. В случая имате двама успели човека тук. Единият е Пепи Николов, за който говорих преди малко, другия е господин Карагьозов. Безспорно, варненци отново имат възможността да изберат наистина правилният човек. Правилният човек, който ще свърши работа. Защото следващите 4 години, а дай Боже и през последващия 4 годишен период, район Приморски наистина да намери един добър иконом, един добър управител, който да отговори на нуждите и на необходимостта на района от всичко това, с което в годините всеки един от нас се е сблъскал в ежедневието си. Така че това е господин Карагьозов. Аз
Спирам до тук, защото мога да говоря сигурно до вечера за него и за съвместните ни участия, които сме имали не само в изборите, и като приятели извън политическия живот. Така че давам думата на господин Карагьозов или по-скоро на господин Драганов, защото той е ментора днес. Благодаря за вниманието. За секунда ще ви прекъсвам, защото тук до нас е една дама. Тя е представителката на политическа партия КОП за България. Води структурата във Варна. Наталия Шурика, и аз искам с това да покажем, че ние сме отворили врати при нас, сме се събрали в листата различни субекти, но ще оставя на нея да каже нещо за своите политически субекти, за своето виждане, с което се присъедини към нас. Благодаря на господин Драганов. Не само за това, че му даде думата, а и за това, че помогна да станем част от една листа, от една енергия, която е обединена зад нашия патрон Петър Николов. От повече от 2 години и половина познавам неговата дейност, неговия професионализъм и отдаден на каузите, на хората, живее с проблемите им и не се щади, за да решава техните проблеми. Има абсолютното ми доверие, както и преди да станем част от една листа, така сега може би е двойно. Аз съм, вече ме представила Наталия Шурика, представител на партия КОП за град Варна. Като личност имам 3 професии, 3 ги упражнявам с самосъзнанието, че аз служа на хората. И каузите, за които заставаме като листа, мисля, че всеки един в тази листа, включайше и ние от КОП, са, че управлението трябва да смени своята тип. От авторитарно трябва да стане авторитетно. Като авторитета, добавената стойност на авторитета, това са действията. Връзката между граждани и управление е прекъсната, тя трябва да се възстанови. Енергията, която имат гражданите, енергията, която могат да дадат те за своя град, е една ценност, която ще помогне в решението на всеки един проблем на този град. И аз тук мога да дам един много прост, може би банален проблем, който всички си в партии изтъкват. И това е мръсотията град Варна. За мен това е една война между управляващи и граждани. Ако ние се умеем гражданите да изградим доверие в тях, че това е техния град, да върнем Варна на варненци и те да работят с нас в един екип, мисля, че този проблем ще бъде решен. Другото, за което заставаме, облика на Варна. Той трябва да стане европейски. Варна е една територия, не е голяма територия, където имаме всички важни транспортни пътища. Като започнем от летището, въздушния, морския път, железниците и магистралите, ние можем да се превърнем не само в морска столица на България, а в морска столица на Европа. Благодаря. Да, оставям само за накрая, за да уважаеми медии, уважаеми гости, уважаеми господин Каргов, уважаеми господин Карагьозов, уважаемата от мен госпожа Шурика и Диан Драганов. Това, което аз искам да кажа е, че в времето, което имахме, постигнахме една от първите си цели да сформираме действително гражданска листа. Ако се спомняте, с това започна нашата първа пресконференция, на която бях представен като кандидат за кмет. Мога да кажа, че към настоящия момент това, което сме казали, се е случило и изпълнено. Листата, която е формирала Български възход, начало с господин Драганов като кандидат за общински съветник и съответно аз като кандидат за кмет, е изцяло гражданска. И това, което аз съм доволен, е, че в нея има хора с най-различни специалности и професии, експерти и доказали се личности в различни области. От хора, които притежават малки магазинчета в квартала, до хора, които са управлявали областната ни администрация. В тази листа има, разбира се, хора и юристи,
които са били в съдебната власт и така нататък. Имаме и психолози. Общо взето във всички ще публикуваме листата си, за да видите колко е шарена и интересна тя и хората с какви неща се занимават. Тези хора на този етап изготвят програмата, която постепенно ще публикуваме от старта на официалната предизборна кампания. Днес не искам да отнемам от времето на нашите кандидати, особено съм щастлив и от двамата, като имаме също още много интересни хора, които ще представим в хода на самата кампания. Затова сега давам думата на господин Карагьозов да каже няколко думи и ви благодаря за вниманието. Благодаря ви, господин Николов, че ви познахте във вашият екип, който създадахте като кандидат за град Варна. Благодаря на партия Възход господин Драганов за неговото формиране и за поканата към мен. И разбира се на Сдружение Патриот, от което съм част и лично на господин Димитър Карлов, с който дълги години крачим заедно по обществените дела и политическия живот. Уважаеми журналисти, уважаеми гости, благодаря пак, казвам, на всички тези организации, които застават за моята кандидатура за район Приморски, включително и на госпожа Наталия Шуйка от КОД и приятелите от КОД. Мисля, че район Приморски има множество проблеми, които трябва да бъдат решени. Изборите минават и заминават, но действително хората се нуждаят от тяхното решаване тук сега и в момента. В момента има така, всички кандидати ще споменат, че ще направят това, ще направят това. В крайна сметка обаче сега аз тук ще им хвърля къде ще питам повечето от тях къде бяха до сега. Знаеш, когато тръгнеш да искаш да управляваш един район, една обществена институция в полза за хората, трябва да видим до сега какво си направил като обществен дела история. В крайна сметка това, че имаш семейство, и аз имам прекрасно семейство, имаш кариера или бизнес, това не е достатъчно основание да искаш хората да гласуват за тебе. Другото, което е, ще им кажа тук и чрез медиите да не се крият зад партийните централи и техните емблеми, а от тук им отправям поканата, където пожелаят да направя един дебат, в която и да е медия за район Приморски, който е най-големия район в цяла България, защото хората на район Приморски заслужават този дебат. Да се види, разбира се, заслужават да видят тяхната визия, как ще решат проблемите на хората и по какъв начин. Пак казвам, да не се крият зад партийните емблеми и да очакват, че заради тези партийни емблеми и логота хората ще гласуват само заради това, заради тях. Това е, което искам да кажа. За моята работа, тя през годините е била в много посоки. Най-напред знаем, че в нашето общество всъщност и през последните години се работи. Има едни така очевидни проблеми, които трябва да се решават, но не знам защо хората, когато влязат в институциите, включително на тези избираеми длъжности, не се занимават с конкретните проблеми на хората, които трябва да се решават, а с едни по-общи неща, които всъщност по-трудно след дългогодишна работа стигат като решение до тях. Тук ще засегнат дискриминацията в пол. В нашето общество, включително и държавния апарат, има огромна дискриминация в пол. В някои сектори се назначават само жени, в друг само мъже. Именно в тази посока аз създадах през 2020 година първата статистика в България в това отношение. Тя е в областна администрация на разположение, където изразя една отчаяваща картина, която, за съжаление, след приключване на моята работа в тази посока не се прави нищо. За съжаление, не се прави нищо на държавно ниво, а има много хубав закон. Той трябва да бъде допълнен, разбира се. Това е европейско законодателство, това е в услуга на всички български граждани. Защото независимо от това дали си мъж или жена, ти трябва да имаш еднакви възможности на трудовия пазар. Ти трябва да имаш еднаква възможност да става в кариерата и заплащане. Второто, което е корупцията, огромна корупция в нашето общество. Аз създадах първите също така в тази посока приеми за корупция по общини. Именно където да могат гражданите да се оплачат и да подават сигнали за корупция, тъй като виждаме и независимости. Ние се върнахме от демокрацията буквално към феодализма. Тук засягам, разбира се, по-малките населени места. В момента тук в Варна стоят по-друг начин нещата, защото населението огромно, но проблеми са същите.
корупция повсеместно. От тази гледна точка ще работя, ако стана кмет на район Приморски, за пълна дигитализация на административните услуги. Колкото по-малко касателство има в тази посока с човешки фактор, толкова по-ще се избегне именно тази корупция. Да може граждан във всеки един момент той да знае къде му е преписката. Защото цяла кмет е по-стара. Отива един гражданин, независимо кой, аз или вие, подаваме една преписка, независимо в коя администрация, примерно район Приморски да дойде, тя започва да се работи, но ние не знаем кой, къде, как и така нататък. Има ли още срокове? Така както кмета на района и администрацията може да види къде е преписката и се работи по нея, ще направим така, че тази преписка да се проследява в реално време от всеки гражданин. Това е идеята. Приморски и администрацията да работят изцяло в полза на хората. Разбира се, има и много други проблеми, които са от инфраструктурата, които касаят съответно канализацията, където аз работих предходните години, Бриз, Изгрев, Виница. Има, разбира се, и дела някои от административния съпротивна, като също община Варна, относно именно тази посока изграждането на канализация. За съжаление, проблемите 4 години по-късно, сега тук в кампанията ще изкараме документи по-нататък да се види как не са решени. 4 години ни им стигна на администрацията специално горе на район Приморски да решат проблемите на хората. Те живеят реално в 19 век в това отношение. Разбира се, има и други проблеми. Септичните ями. Септичните ями. Виница е един немалък район, и квартал на район Приморски. Там, примерно, няма училище. Няма училище средно. Има едно основно училище, в което хората по такава степен са ограничени от самата сграда и от възможност на училището, че са принудени буквално да се вписват децата в центъра на район Приморски. Защо да се изгледа една нова сграда на училището в квартал Виница? Виничани заслужават. Няма полицейски участък. И това е над 10 000 души, 10-15 000 души е квартала, няма полицейски участък. Има инспектори, които са от 5 века на Златни пясъци, което е крайно достатъчно. Така че проблемите са много в район Приморски, наистина това е най-големия район в България.